И какво става, хора, аз съм Ицалекс БГ и днес цъкаме в Street PvP. Това е третия епизод от нашата поредица. И днес ще цъкаме на малко PvP. Стига да има, тук виждам някакви айтеми. И окей, някакъв пич скочи тук, сега ще го дропнем. Тъй де. Аз сега без полшанки, но карай там да стане някакъв PvP. Сега ще му цепа малко деймичи и така. Сега ще пием. Не, я пием, без това ще стига да налез. Първото няма да умре вече. Извинявам се, ако има някакъв лаг клипа, просто ми лагва като снимам на PvP. Да. Така, започваме сега и сега ще го дропнем тук в поко. Сега ще вземем малко бакуци. О, what the fuck! Моля, ето пича какви айтеми набарал фулки тук. Окей, дропнахме някакъв пич пълен с фулки. Масага Дингъро, ще кажеш ли? Да напишат хай на YouTube, че снимам. Така, пишеме на Дино, тя невероятно ще каже. Уф, този бонак. О, не. О, този дропваме. Не го дропваме, той е пич. Карай, понеже дропнем той момчетка. Тъй, нека убиваме сега тези сайтаме. Пак какво става? Тъй. Сега Тонев, кажи да напишат хай на YouTube, че снимам, ама съм мют. Сега Дингоро, кажи им да идват Warp Practice PvP. Окей, хора, сега ще ходим малко на PvP. Това е едно. Warp Practice. Така. Окей, за сега дропнахме тук някакви пичове, ще скочим още малко тук на PvP-то и това е цяло. От това аже има хора, пичовете се мелят тук. Значи PvP-то в този сървър е доста яко, така че определено може да влезете да цъкате. Окей, изпих ли сега? Да, изпих така фаерка, обаче ще изпих. То маняк сега тук с много лаги в момента. Нета ми е хипер прецакания. Окей, запукахме тук това пичавата. It's Nikito.bg, който е яла легендарка. Да, О, ето, дропнахме го. Окей, ставаме лето, хора. Добре, поне дропнахме някакъв пич. Ядем годенката и то пичагата направо сега ще го пребия в бой, сам да е излял тук. Трябва за съжаление да го бия тук. Но кай, сега ще го дропна. Много забилнете имам, значи. Мале. Те сега само мене ще бият, ама карай да става там пивото. Майко, две фено съм я чай малко, някой така няма ли да дойда хилпни? Даки са Хриско, айде идвайте момчета, ако стоите само скетч, мале. Окей, аз така... Лагва ми шивания не две, бахмана му. Глей. О, фак. Аре ще скочим още един път, какво стане сега. Така. Лагнал леко. Надявам се това да не е голям проблем. Защото нещо сега ми е бъгнете и карай сега. Става там мелето. Тиваме се биеме още един ще киваме някой. Тук пълно с хилки от мене.
Сега запупваме по това Алекс, но понеже това да го знам, не кефи. Това ме дръпна преди малко. Окей, много хора сме вече. Ставаме лед хора. Само това ще ви кажа. Тук много представила. Това... Ще ми се го баннали. Пък може да не би там, не знам. Така, цялото спак ще го има в описанието на някъде 10 лайка. Ще го сложа в описанието. Те някой да съм го знаят, даже. Кай. Да, това трябва би... Аре бе! То... Какво ми бие сега, бе? Бой по написала, така, фокусвам по него сега. Сега да ми каже, че то маняка е легендарче. Аре, лодка. Сега малко ще пусна с кулсплита. Така. Трябва да ям храна. Ето. Бой. Сега ще му свърши спида точно. Да, изграваме това пипи. И като цяло това ще бъде този хлеб. В тия пичозници къде отидаха? Гледай. Оф, ето сега ще го заблъскам тук. Ето с маняка. Провокавам то сега ще го прибия вече. Гледай, бахти му, ето. Фак! Той взема ще ръпна, Доста пак Алекс. Брат. Бахти хората да съпшат Алекс. Краднал ми една четвърт. Аре бе, нещо не мога да се хилна тук. Така. В това бобито аз си го бях фокуснал, бе, майка ти, де фокус. Много представил. Това и сега ще бием това. Какво се прави? Много изри. Мале! Толкова комбо нанесах на сърце и половина. Аре бе, бобка, елатка е пичага. Елатка сега. Елатка, да фокусвам по него сега. Тей. Сега ще го дропнем. Маняците фокусът много по мене е... Бобката. Бе, какво става? Не мога да... Бе, нямам спид каза това. Сега ще репнем. Чакай, че се взема и тъй, ще взем сега една голденка и почвам с то събим. Тос маняка. Той го дропнал бобката вече. Опа, без да исках май хилнах него. Карай. Той яде голденка, аз пусти време и сега ще нанася малко комбо. Тей. Ох, мале, колко ута въртя, брат. Ох. Играем едно в едно на практис. Къде метна? Ей. Видях. Не мога метна. Нищо се. Карай, те ще го сваля. Опа, ще взема лега. Окей, ще го бутнат ли? Аре бе. Личнах са това. Ай сега пален мир бе. Бам. Тей, фокусвам по този негър. Бам. Ето! Не можахме да го дропнем. И да, хора, като цяло това бе този епизод от това PvP. Кратко беше, но какво му правя сега, нета ми просто много забила. И да, като цяло ще продължим четвъртия епизод, най-вероятно ще се бия малко и ще видим какво ще правим. И да, хора, сега че от мен клипа ви хареса, може да ударите един лайк бутон и чао.